Медицинския университет Варна организира дарителска акция за подпомагане на 77 момчета и момичета с увреждания на възраст от 18 до 25 години от центъра Анастасия доктор Желескова, град Варна. Благотворителната кампания бе за събиране на помощи, топли дрехи и обувки. В рамките на 3 дни даренията се събираха в сградата на университета и ХЕИ. Разговарахме с инициатора на кампанията Силвия Николова, асистент към катедра по социална медицина към факултета по обществено здравеопазване на Медицински университет Варна. Вижте какво сподели тя за кампанията. Това всъщност не е моя инициатива. Тя всъщност тръгна от момента, в който в един неделен репортаж по една национална телевизия възникна отразиха апел за младежи, 77 младежа във Варна, които се нуждаят от топли дрехи и обувки. Това беше един доста трогателен и в същото време много тъжен репортаж, който за мое съжаление бях поне останах с такова впечатление. Беше достояние на мен и на още много малко хора. Когато се върнах в понеделник на работа, реших да го разглася. За мое голямо удоволствие намерих много съмишленици, които ми помогнаха в организацията и резултата е налице. Много студенти се включиха, много работещи в университета, хора с добри сърца, които се надявам да чувстват също морално удовлетворение, каквото и аз. От това, че ще направим деня на няколко младежи по-топъл. Искам да попитам какво знаете за дома, където се намират тези младежи? Това е дом за сираци, които са също така и с различни увреждания, както физически, така и умствени затруднения имаме сред настанените там. Това е място, където се провеждат допълнителни курсове по тяхната целящи тяхната допълнителна квалификация, за да могат те да намерят в един бърз период място на трудовия пазар, тъй като факта е на лице, те са младежи с увреждания, намирането на работа се получава по-трудно и съответно приходите, които те получават, са много по-малко, от които можем да си представим един нормален работещ човек получава. Затова всяка една помощ е добре дошла за тях. И първата ръка, която ние протягаме за тях, е именно това. Да направим деня им по-топъл. Наистина, особено през тези студени дни, това е от голямо значение. Друг въпрос, който колегите ми се зададоха, е как точно как точно се осъществи кампанията, много ли колеги помогнаха и дали планирате, ако е възможно, за напред дори такива кампании? Кампанията беше кратка и факта, че я направихме само за 2 дни и мисля, че ще помогнем в обличането на една голяма част от младежите, е на лице, вие може да видите многото дарени дрехи. Кампанията беше кратка поради факта, че е много студено, беше много студено тези дни и ние искахме своеобразно бързо да отговорим на техния апел. Да, за бъдеще сме мислили, аз както и всички, които се запалиха от тази идея, резултата е, че много хора мислят в добра и положителна насока. За бъдеще, да, ще инициираме такива и други акции в помощ не само на тези деца, лица, но и на други в нашата общност тук във Варна. За нуждаещите се младежи бяха събрани повече от 40 чувала с дрехи и обувки. Вижте техните емоции при получаването на даренията. Хората няма нищо да обува, нищо. Ни яйки, ни обувки няма. Зимата е много тежка, студена е. Температурите падат ниско и няма куда, нали, се обличат тук децата. И зато и от различни градове на България носят тук дарени марения, защото, нали, да се оборудват децата. И са радостни. И това всички сме радостни и нека да ги, нали, благодарим, да са живи, здрави. Най-важно здравето, защото, нали, стои. И друго, и Бог да ги пази много.
18 декара площ. От повече от 40 години съществува този център и в него се обучават младежи и девойки от 18 до към 27-30 годишна възраст, които са с психически, физически увреждания и според техните умствени възможности са разпределени в съответните специалности. Значи тук при нас получават своята професионална квалификация, умения и не получават степен на образование. Зимата тежък сезон ли е? Ами, когато стане студено е тежък сезон. Много от тях са давани в домове майка и бебе и минали през целия ад на системата, така да го кажем. И те не познават родителите си, оставени са за осиновяване, никой не ги е осиновил. Държавата не осигурява средства за дрехи, облекла и затова се обръщаме най-често към дарители, било към граждани от цяла България, било към други младежи, било като вас и така нататък. Защото всеки има в гардероба си дрехи, които не ги е носил поне една година, за да може да ги даде и да зарадва някой. Ако погледнете в момента тяхната визия, ще видите колко нови различни дрехи имат. А често ли получавате дарения? Не сме искали. До сега, от последните две години, не сме искали никакви дарения. Но тая година стана голямство. Много от тях бяха с чехли, боси, бяха изпаднали в така дълбока криза. И затова се обърнахме да ни помогнат. Имаме складови помещения, където дрехи, които са хубави и не са в момента за сезона, ще им ги дадем през пролета, лято и така нататък. Имаме отделно събрани дрехи за абитуренски вечери. Събирали сме от синове, дъщери, които им стават вече дрехи, нови костюми. Облякал го един път за абитуренския бал на ядрял, налял си кокала и ги носят на тия момчета и момичета, с които ги обличаме. Предполагам, че е дадената акция за успешна? Да, даже много. Тези момчета и момичета се включиха много активно през 2014 година в отстраняване на наводненията в Аспарухово. И тогава един млад евродепутат от Силистра, Момчил Неков, ги е забелязал и ги е номинирал в Европейския парламент за граждани на 2014 година. И същите бяха номинирани, освен това получиха и наградата на 25 януари 2015. Ходихме в Народното събрание и там ни връчиха двете награди. Едното е на Народното събрание, Цецка Цачева, и беше на голямо тържество вътре в Народното събрание. И аз не бях влизал нищо, че съм на тая възраст. И децата бяха много доволни. И по-късно в Брюксел бях поканен да отида в Европейския парламент да получа и другата награда, която заедно с в други направления от Европейския съюз, най-различни граждани, бяха работили в най-различните насоки, номинирани и с председател на Европейския съюз. Той ни ги връчи, имахме снимки и беше много вълнуващо. Така че тези момчета и момичета се нуждаят те самите от дом, а те хукнаха да помагат да чистят домовете на пострадалите. Така че независимо от външния им вид, те носят дълбоко в себе си едно добро и вашите дрехи
и вашия жест, който сте направили, няма да отидат на празно. Ще бъдат в едно добро дело за едни младежи като вас, които са в неравностойно положение, но вие ще ги стоплите с вашия жест. Да, това е ясно. А иначе те в другите, разбрах, че се занимават с градинарство, цветарство. Какви други специалности имате? Значи в продължение на 3 години, според техните умствени, физически, психически и физически увреждания, те получават и възможността да учат. Имаме готварство, имаме обущарство, имаме зидаромазачи, бояджи, имаме зеленчукопроизводство, където са най-вредените и цветарство. Според уврежданията ние и нагласата им, ние развиваме и най-различни други дейности. Може, имахме шивачи, мъжко-дамско облекло, имахме заварчици и така нататък, но всичко зависи от техните, не, от техните възможности, защото минава цял екип психолози, лекари и преглеждаме цялата документация и тогава решаваме кой къде може да бъде. Защото съгласете се, един с епилепсия не може да бъде качен на високо и да падне отгоре от скелето. Друг с някакви други увреждания не може да реже и да круи. Най-вече в обущарството, но тези, които са най-силно увредените, се занимават досега с земята, винаги ги успокоява. Много ви благодаря за отделеното време. Желая ви хубав ден. И на вас да сте ми живи и здрави, успех в личния живот. Крайният резултат от кампанията е успешен. Младежите от дома получиха топли дрехи и надяваме се топлина в сърцата. С този скромен жест на доброта и съпричастност помогнахме на момчетата и момичетата в нужда и им показахме, че не са сами.